Здравейте хора от YouTube, аз съм Дери и днес следвам да правя giveaway, по-скоро пред giveaway, нещо такова показвам с giveaway на eSports 2... Факт трябва да е 2014-та. eSports 2014-та, Summer Case. Значи ако ричнем 10 абоната, надявам се всички, всички хора от канала ми, които са абонирали да имат Steam аккаунт за закупа на CSGO. Окей, това ще бъде giveaway, а това по-скоро айтема, ако ще giveaway на... Сега започвам с Zen Gaming, който е на яко сайче. Мога да играете CSGO Arena в него. Ще бъде много бързо, предишното видео става много дълго и просто телефон мога да запомнят. Да, отново нямам микрофон. Просто изчакайте малко, ще си го фиксна. Така както казах, сайчето е 1v1, 2v5v5, печелите 5 Zen Coins, които ви се трупат на баланса. Като почвате в сайта, сте на 0 левел, аз съм 34 левел и съм с... Той е толкова експешот игрански много дълго време. 177 победи имам аз. Това са ми баджовете, топ 1 в Silver V, топ 3, така така така. Гаднато, че сайта не се рефрешва информацията ви, т.е. аз сега съм Silver Elite, а той ми показва, че съм Silver 2. Името ми е друго, а не е Phantom Predator. Predator. И сега да почнем с Invite Friends, след което... Значи, от, смятам от този сайт вече да клеймвам скинове и да ги гивалейвам в моя YouTube канал. 50 Zen Coins на всеки човек, който съм, нали, който е цъкнал моя линк и се регистрирал в Zen Gaming. Ето го и моя приятел, който му дах този линк и той се регистрира и ми даде 50 Zen Coins. Ще го копирам, ще го поставя в описанието на YouTube видеото. Цъкайте, регистрирайте се, моля, това ще ви помогне. И за ваше помене, защото ще правя giveaway от този сайт. View профил 180, нали петишко означава, че 181. Нещо такова. Да, това го забравих. Имате някакви upvote-ове на профила, които нали, хората ви казват, но някой ви харесва upvote-ови профила и вие вече имате upvote-ове. Моите upvote-а са 62-63. Делчек, като ми последват, тук са тимовете. Това са скиловете, които ми правят хората, тези самите хора, които си ми правят тези скилове. Скилове. 19 човека са казали, че съм friendly, 10 човека са казали, че съм aiming. 11 човек се казва, че съм speed, 8 човек се казва, че съм teacher, 13 човек, че съм movement. Тук аз съм написал на Google и за Gaming Don't Refresh the Info, I'm Silver Elite, not Silver 2. Някой ми е написал на вас коментари по профил, good player, ok, good little bit a noob. Marketplace, значи това е маркета на Zen Gaming, рефилва се. Това са сините тук на скинът ви, на скинът ви може си ги виждате тук. Следвам да ги лейвам някакви такива неща. Marketplace си има това. Не само айтем на CSGO, ми на други игри, обаче това е нали coming soon. Райфли, найфове, всякакви такива неща има. Сеща се, филтъри за търсене. Така. Това е маркета, рефилва се, както казах, аз имам 290 Zen Coins, имах повече, 1000 и нещо, обаче клеймнах от тях eSports кейса. Това е сайтчето, идвайте, регистрирайте се, моля ви ще ми помогна. Това е следващия сайт, който е спонсор на Zen Gaming 8 Skins Beta или 8skins.com. Тук мога имате, това възможно е просто обикновен сайт, който има само джакпот и това е. Имам бетвата тук, от тук си, значи прямо ако ричвате, ако ричвате, ако просто взимате някакви много Zen Coins в Zen Gaming и си клеймите някакъв скин, той няма ви дойде в Steam профила, нали, чрез трейд, ами първо трябва да дойде, но т.е. пак ще дойде чрез трейд, ами първо трябва да дойде в 8 Skins, инвенторито ви оттам цъкнете withdraw и да си го вземете този скин. Нали, чрез трейд. Естествено сайта не сканва, до сега ми се случва да сканва. Това ми е инвенторито, вие ще го видите, ще има ли... Изобщо под... Значи това видео ще има толкова линкове под обясняване, че няма докъде просто. Благодаря много, че гледахте, надявам се да ви е харесало. Харесайте, абонирайте се. Изобщо, да, на скоро време ще има това линк към Twitch канала ми, който ще стримам, обаче не се знае. Просто ако го стримам, ще бъда най-големия идиот на света. Който човек би стримал с 10 абоната, които ще рична. Което е адски тъпо. Примерно, когато станат 100 абоната, нещо такова, вече ще стримам. И естествено ще правя това видео, някакви такива кратки видеа в моя канал, когато казвам, че ще стримам.
че ще стрима ли. Имам две оръжия статтрак в моя ивент, в моето инвентори. Статтрак 5250 Valance и статтрак 5000 Pulse. Това е. Надявам се да е харесало клипчето. Харесайте, абонирайте се и чао!